Ако всяка година и 2012 тази година почнаваме да садаме зелка, раноградинарска зелка, наместо да чекаме да връза глава, зелката ни цвета. А проблемо не знаем шо е, дали за някой семина не уредо или някои други работи имат. По 2-3 евро има всекой земеделец уложено у земеделските култури. Сакаме някой да ни помогне, ако може. Министърът за земеделие да дойде или някой друг ли да дойде, да вида колко има щета зелката. Зелката ова година е промашена. Промашена е от семето ли, не знам от чо е причината и сакаме от главните институции да дойдат да видят и да ни кажат защо се причините при цветението на зелката. Ние не бараме от главните органи да ни дадат социална помощ, ние сакаме нашите трошкови ще имаме дадено по зелката, да не бидат малко от малко бъде покриени, за да не бидеме толкова ощетени. Аз имам садено около 40 хали зелка, а нема динар да вземе, имаме заложене по 3-4 евра. Не знаме дека ще одаме веќе. 40 хали имам шето на усите хали, немам едно корен да е здрав, да останете да го оставам за една салата да направиме дома.